Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм XX Марто и днес снимам бърз клип, за да кажа поредиците, на които ще снимам. Първата ще е Survival Games, втората ще е Skywars, третата ще е в мой сервер, четвъртата ще е Survival, ако не го казах, петата ще е BGMC, като отвори, защото спира на 19 и да. Някаква друга поредица. Да. Някакъв мод. Аз по мод пак ли там, какво е? Как се води, не знам. Пишете в коментарите и ще ги чета. Мисля това да е като цяло. Да. Това ще заклипа и до следващия.